Ето го, не, ето това е. Не, определено то ще му направя една фотосесия. Един блог в YouTube ще му направя специално за него. Така, изкара го. Не, супер, страхотен. Не. Това е стабилно. Със сигурност. И в YouTube, и навсякъде. Това е. Пич. Преди сте ли ще видите да дойдеш на плаж? Да, така. Слеви не равно, бо. Не връвиш. Оправи се. Не, той си определено си е. Това е атракцията сега. Така ще направя един блок. Специален за него. Не. Еленово, България, факт. Еленово ли са? Квартал Еленово ли? Има квартал, но това е стил дом. Това не изпиша Еленово. Еленово. Има и село Еленово и квартал Еленово. Не, определено всички го гледат. Да. Ще не гледат. Ще се превземат на това. Да, бе, именно, това е целта. Привлича вниманието на хората, все пак. Не знам. Ама, Ники, он се знае, че всеки го гледа и се надува още повече, слага таралежите. Нека се кълчи колкото се може повече. Това е целта, Не знам, не съм с фотоапарата, иначе... Кое още зарежда, Урчет? Не, рестартира го, сами... Бат, пич. Петел. Уни мойки. Де! Той е цар! Не! Да му смира в музиката. Лоши. Ходи, стъпки да ми Той ми прилича някакъв стриптизьор, как се... Не, той е като някакъв стриптизьор. Това е. Стабилен. Не, той е най-големия, съвсем сериозно. Най-големия, направо. Фукто! Той ще фана.
То е някакъв рокер, бе. То е някакъв рокер, бе. Някакъв рапер. Де! То от тия гадните.